гледаш ли на ревюто на новата ми линия? Тази вечер имам специална изненада. Ще видите как моя асистент-дизайнер създава модел от новата линия на живо. Тук, пред вас. Рейвън, какво носиш? Това? Това ми е късметлийското покривало. Може да побере това. Двама души? Това е... Пейзли, защо бих сложила двама души в покривалото ми? Това е лудост. Просто не ме засрамвай. Мамо, това беше на коса. Просто си дръж главата вътре. Хайде, време е да рисуваш. Добре, дай да си извадя ръцете, моля те. Здравейте всички! Благодаря. Добре, добре. Рисувам наживо за вас. Готови? Първо, ще трябва да си изберем някакъв вид четка. Не знам къде са, да ги намерим, да ги намерим. Ето ги тук, вляво. О, вижте колко много има, много са. Нека си избере една, просто една. Ето, готово, намерих я. Красива четка, нали така? Време е за действие. Нека си избера любимия цвят, който е лилав. Но днес е син. Днес е син... Обичам да рисувам с този цвят, но... Какво да нарисувам? Какво да... нарисувам? Мога да започна с лицето си и да продължа напред. Така... Какво правиш? Да не приемаш начина ми на работа? Просто рисувай. Аз започвам шоуто. Дами и господа, новата колекция Пейзли. Махай се! Махай се! Стига! Къде тичкаш ме? О, добре, добре, добре! Кучетата, защо ни душат толкова много? Чакай, мамо! Джобовете ни са пълни с наградки! Добре, влизай, влизай! Трябва да се махнем от тук, Бухар! Сега, ходи с мен, ходи с мен! Десно, лев, десно, лев,